вечер, уважаеми зрители, добре дошли първи час има Бъфа като. Точно така. Чушто и така как е. След като скалата беше съдя и предали Джон Сина, той каза, аз съм истинския шампион. Ага. И идва да се търси титлата. И си е забрал Елешо от тренинг. Къде е лека, бе? Тука е, скалата е тука. Продължавам, че се сега. Скалата е тука, да се търси титлата. Това е нормален мач, тук няма дисквалификации. Има дисквалификации. Има дисквалификации, още така. Най-електричният човек на света, който... Най-електризирания. Вкарали са го без татуировки си му обаче. Още са старите татуировки от 2004 година. Те само са изтрили. Те са били ваденки. Чека с варениките. Айде, и идва. Идва човека, който кашля шампион. Куфара. Той кашля куфара си. Тър-тър-тър, идва. Айде, Хълко маняка. Спинър бе от Хълк Хоган. О, чекай се, Дарик. Хълк Хоган е влезнал в крак с молата, след като е взял спинъра. Влезнал е в крак. Хълк Хоган е крал всичкото на Джонсона. Не сега, че му крали титулата, му крали моя гимика. Крали моя персонажа. Номер 3. Да, номер 3. С зелената одежда. И даже и Тайтан Трона отдава му ударя малко крал. Хълк Хоган с поредно раздворение на личността. След като кашна куфара с дрехите си от вкъщи, изе титлата на Джон Сина. Истински американец. Той съдята просто не провери кой има в куфара и направи матч официален. Yeah. Победи го в нормален матч и изведнъж матч се превърна матча с Тоба. Не мога да разбера как го направи това Хълк Хоган. Видяла Хълк Хоган на къде, на къде гледаш, чакаше някой да той иде. Добре дошли в другата варианка къде. Уши спинър, ма и той е варенка. Да, бе, той не е спинър, това е залепено. Това е щупен с този спинър. Хората се радват на скалата. Ти просто не се радват на Хълк Хоган. Скалата способника ли се би? Да, рок. Това е ремач на Кетчмания 17, само че е Холивуд рок срещу Джон Сина Хоган. Майко се обърнал. Браво, супер сър. Са, това е супер сър. Объркали са го съвсем, са го объркали, кое е това. Не го знаят кое е, това е Капитан Америка. Хълк Хоган мина от интерконтинентален шампион на федерацията много бързо обаче. Това са кава горе, виждаш, са никога няма да имаш, никога няма да го имаш това. Виждаш ли го, виждаш го добре. Да видим, кой ще кае скалата на това. Ме лепот ги нарита и двамата, това път ще видим кой ще нарита. Хълк Хоган никога не е бил наритван от скалата. Но стоп, беше ретън. Кога бе? Той беше трите гипса. Но стоп, беше ретън, беше ретън. Ай, аз си ги е рата, това е. Беше ретън. Ей си рата. Почва матча. Няма грейт план, има само лица лан. Стой! Виж къде са заплети. Плеца на въжета, ай грейт план. Аре бе грейт план, аре! Дай пак. Ей, мисля. Ева така бе. Майка ти мръсна, опортюняга. А! Направи нещо, ага. Може го прави. О, рибарски суплекс. О, е, прати го да рибува. О, къде откъде да правиш на скалата ти, бе? Откъде да правиш на скалата ти, бе? Направи неговите магари по неговата глава. Как ти да правиш тъга на скалата ти, бе? Как го джеби? Айде сега го джеби, айде. People, копие. Копие. Хълк Хоган ще да открадне неговите хват. Ще проиграш. Ще проиграш на скалата ти. Да? Ще проиграш на скалата ти. Няма да ма гледаш, аз съм шефа тука. О! Обърна го. О! Айде, чакай това! Чакай, мога да! Айде! Мога да се разбира! Чакай, Айде! Не можеш да го видиш! Не можеш
можеш да го видиш! Легендари, точно така! Удар на скока от щата! Удар от скока, да. Айде, чакай го! Чакай! Живи са! Живи са! Е! Не можеш да го видиш! Халко маняка! Не може! Дръж се, Рок! Айде, халко маняка, шире го! Айде, маняк! Обърка се, бърка в сорта! Върца кът бебе! Върца кът бебе! Прави Хайрис! Ще съжали за тоя Хайрис, казвам ти го! Дава, Хайрис! Казвам ти го, айде го! Ооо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 оСе джеби. Ефю! Ефю! Директен рубрик. Той купил мача! Ти си купил мача, педерас! Мутър коли. Дръж се, Рокис. О, фана го защо? Що да купи мача, той ли те продаде? На скалата ли съм? Върна го! Матка е. Супермен! Не може скалата. Айде, изкърви това го! Халк Хоган! Лего не ме педерат! Халк Хоган педерат! Подържа, Халк Хоган държи шифлата! Скалата спечели обаче Халк Хоган! Хъса лоялти респект! Той каза, аз съм Хъса лоялти респект, ти не ме уважаваш за това, ще набия и наби съдята. Съдята лежа 10 минути без съзнание, откъде... Да, събори си, не ми спари. Откъде знаеш, че Халк Хоган го бива? Откъде знаеш, че беше без съзнание? Може ли други да ме набива комбо лети по главата? Скалата се изигра. Рок скрюд Рок. Ако не беше купил съдята да играе в негова полза. Он е още му набиваше Attitude Adjustment-а. И он е каза Робрик. Чакай малко, ей. Чакай малко. Ай, ще той мав майката. Еми, ще видим какво стане, ще има рематч. Още тази вечер.